здравейте, приятели! Нашето пътешествие започна. Малко се объркаха плановете заради времето, но сме на първата локация. Този път поредицата Приоткри България сме в Смолянския край и сме подбрали доста интересни локации. Като за първия ден идеята ни е пещерата Оховицата, крепостта Калето и върхът. Но с течение на обстоятелствата, заради времето, първо ще посетим ето тук. Горе се намира Калето, крепостта. Времето е епично, има много готини мъгли. Липсва ни дрона обаче, но ще видим какво ще направим като кадри. И помнете, изходна точка за крепостта Калето е ето червения фургон зад мен. Сега не работи, най-вероятно заради времето, защото няма туристи. А от другия край има беседка с чешма. Може да се напълните вода и нагоре. Като гледам, ще се пуснем сега долу в реката. Гледам, има мост там. Ще го пресечем и ще тръгнем някъде нагоре. Доколкото знам, съм гледал снимки, че минаваме под самата крепост, нещо като голяма пещера, като чуните мостове. Но не е точно, ще видим. И най-хубавото, че в момента мисля, че няма туристи, което е супер благоприятно за готини снимки. И да тръгваме! Времето отдолу догоре, без да спирате по беседките, е горе-долу 20-25 минути, половин час. Идвате до ей това уникално нещо на природата. Сега ще обърна да видите. Ето тази пещера, през която се минава и се излиза от другия край. И най-вероятно там ще се качим отгоре на самата крепост. Тук лятото разпъва, че тролей, който мал шанс не можахме да го хванем. Никой няма. И не щяхме да се пуснем и да заснемем. Който е бил доста дълъг. Около 30-30 няколко метра е. През пещерата, който минава. Точно под пещерата. Ето се вижда изхода. А надолу гледката е уникална. Всъщност сега не може да се види заради светлината, но се вижда долу селото. Много яко. Отгоре сигурно ще се вижда още по-готино. Отиваме горе. Сме и на върха
на самата крепост. Има видимост от 360 градуса. Много е красиво. Времето, както казах, е мъгливо, супер епично. Много красиво. Наистина. Заслужава си. Сега ще покажа от тук гледката. Долу селото.